Мего, ти што не виждам? От шибата кука! Разкарай си шибария труп, майка си да е въпера, раз! Че, че, въпях си танк. Аре, вземи ме! Вземи майка ти да е бабе! Какво ма стърляш, ме? Майка ти скапа роб да е ба черен, ме! Шибан полица, аре, вземи си, ме! Вземи си майка ти тъпа на тебе, ме! Педерас, шибан, нещастен роб! Аре, ме, вземи, ме!